Здравейте на всички, какво става? Аз съм Кулки и аз съм Кулки GamerBG и почвам да снимам видеоклипове. Така, ще започвам да снимам, защото ми харесва. И започвам да ставам, да ме гледат, да ме искам да ме гледат. Защото понякога нямам скин. Все пак, трябва нямам скин, не знам. Получих, опа. Започвам, сега си направих профил и реших да започвам да снимам. Чакайте малко. Така. Ще започвам да снимам. И това е нова паричка, наричана Minecraft Survival. Ще снимам на нея много и ще опитвам да ви карам да я гледате, защото все пак. И когато... Нищо. Чакайте, бърках се. Само да говоря, че аз започвам да снимам. Не ми е за пръв път. Пробвал съм се да снимам, но не беше много успешно. Така, реших отново да се пробвам, което е добра идея. И дано да получавам вотове, гледания, плюсчета, без минусчета, коментари искам да чувам от вас и само това искам просто. Опс. То канал е заради вас го правя, за да може вие да нагледате. Имам приятели, които може с тях да играя, някой геймър или пък с ми примерно с кой тогава ми примерно може и с някой мой приятел, който може би да не го познавате, може да има акаунт, но не е известен, така че така, това оцеляване започва да бера. Аз обичам да хващам много дърво. И там има едно прасе. Прасета има на така игра на фенси. Тоест красива графика, защото не знам, но на фаст не знам, нещо така малко не ми харесва. Въпреки че много време съм играл на фаст сега тук. И плюс това не е съкротни листата. Малко лагва. Чакайте, само мога да го правя някакъв начин, ще се пробвам. Махам това, облаците. И мисля, че до някъде трябва да го правя. Трябва съм го правил. Трябва ми много дърво, за да направя къщата. Измислил съм много добра къща. Трябва да имам скин. Нещо ми се е бъгнал скина. Може да си направя друг скин, който ще е як, може да не съвпада с името ми, но това не е важно. Как го изпускам, как лаги и го изпускам. О, той има две прасета. Пак ще го затисна го. Съм го затиснал, просто ще го бия. Ето, колко ми даде, две. Толкова стига. Направим един крафтинг тейбъл. Окей. На кирка. Дървена, защото нямаме друг материал. Окей. Окей. Сега. Какво да правим? Тук сме на такова Extreme Hills Biome. Мисля, че не е Extreme Hills, но няма как да не е Extreme Hills, защото е екстремен. Виждате, екстремно е. Сега тук обаче екстремно си се планина сме.
О, овце! О, колко много овце! Къде мога да взема камъни? Ще направим меч. Оп! Две камък, точно като взема меч. Оф. Така се прави Stone Sword. Окей, сега... Айде. Вау! Това е някакъв бък. Аз паднах, разбира се, защото съм най-големия маняк. Стане още две вълна. Те са предпочитими. Не. Няма голяма вълна, няма голяма. Всъщност тук, ако живеем тук, имаме доста овце и може да си направим даже направо ферма. Дори съм бил... Охо, и тук има още много хубав байом. Има малко санд, ще обадем малко. Само малко. Някъде другаде ще намерим още. Малко кавастон. За една кирка. А останалото ще го направя някакво по-различно. Мале, тук е пълно с овце, дами и господа. Може да си направя... Не, знаеш какво. Ох,